Здравейте от едно прекрасно местенце на Витоша. Днес, разхождайки се тук, ме споходи вдъхновението да ви разкажа най-накрая за цветната есенция от сакура. Пролетта още ви споменах, че може би някои от вас са видяли, че съм направила такава есенция, но тогава някакси все още беше твърде прясно, твърде интензивен личния ми процес на свързване с нея и не бях готова да споделя. Сега вече, след като от няколко месеца работя с нея, ми се струва вече уместно и желателно, дори бих казала, да ви разкажа малко повече за нея. Цветната есенция я приготвих всъщност миналата година, през пролетта. Много силно ме привлече сакурата. Въобще тогава някакси имах, мисля, че дори за първи път виждах дърветата. Не знам, преди това не са ми правили такова впечатление, но имах потребност просто да стоя около тях. И един ден ми хрумна да приготвя есенция. Приготвих я, но нямах усещането, че сега е момента да я пия и просто я прибрах. Още тогава тя ми показа какво е ниското проявление на тази енергия, ниското и проявление в нашите поведения. Това ще ви кажа след минутка. Но всъщност нямах понятие какво е високото, нямах понятие какво стои от високата страна на този спектър. И всъщност тази година вече ми дойде импулса да приемам аз есенцията, да я изучавам, да седя с нея, да я разбера по-добре, да й дам възможност да ми се покаже. И се оказа, че всъщност аз съм точно в нужния процес, всъщност, за да мога да изуча по подходящия начин есенцията и да я разбера от една страна и от друга да премина през това, което ми се случваше на мен в живота и продължава в някакъв смисъл да се случва. И това, което ми показа сакурата тази пролет, е, че тя дава правото да бъдеш. И не, че го дава, а ни помага да се свържем с него. То ни е дадено. Дадено ни е в момента, в който сме се родили тук на земята и е абсолютно безусловно. Имаме пълното право да съществуваме. Щом сме тук, щом живеем, живота ни се полага по право. И нямаме нужда, ние всъщност усещаме нуждата, нали? Но всъщност не е необходимо под някаква форма да го заслужаваме, под някаква форма да го заработим, под някаква форма да го заплатим този живот. Всъщност единственото, което е нужно, е просто да го живеем. И японската вишна, есенцията от сакура, помага, като много, много нежно ни издига в тая вибрация от ниското проявление, което всъщност е, поне през така както ми се разкри на мен, ниското проявление е бърнаут. Бърнаута е той е всъщност резултата от убеждението ни, че ако нещо не върви в живота ни, ако нещо не се получава добре, независимо дали са взаимоотношения, работа или каквото и да било друго, ние просто трябва да вложим още. Трябва да работим повече, по-дълго, по-задълбочено, да учим още, да се трудим още, да плащаме още. Просто защото това, което сме направили до този момент, не е било достатъчно, за да заслужим да живеем добре. И всъщност в един момент се стига до там, че това убеждение ни довежда до пълното прегаряне, до невъзможността да правим каквото и да било, защото всъщност когато сме стигнали до там, когато сме стигнали до това крайно състояние, всъщност имаме нужда да спрем. Да спрем и да постоим на място и да се придвижим към настоящия момент. Тук и сега. И всъщност сакурата в това ни помага. От всичките тревоги и притеснения, от мислите, от убежденията, че не сме достатъчни, че трябва да даваме още и още и още и още, дори там, където вече нищо не е останало. Просто да се придвижим към настоящия момент, в който, бидейки абсолютно неспособни, нали, в ситуация на бърнаут, да даваме каквото и да било, всъщност да започнем да даваме на себе си. Да дадем на себе си най-напред правото да ни има.
безусловно. И толкова. Да няма нужда да го заслужаваме, плащаме, заработваме и каквото и да било друго. Да го доказваме също. Да доказваме, че имаме право да ни има. Просто да приемем, че това, че сме тук, е достатъчно доказателство, че имаме право, че заслужаваме, че сме ценни, че сме безценни. Безценна част от творението. Без нас то няма да е същото. И така, сакурата ни помага да се повдигнем към това разбиране. И не е нужно да сме в състояние на бърнаут, за да приемем тази енергия. Всъщност от опита ми с цветята, това, което съм видяла, е, че те покриват един спектър от вибрации, в които има най-различни проявления. Нали, като започнем в случая, да речем, от бърнаута, който е на дъното, ние можем да сме просто по-фокусирани в това да работим още и още и още от това, което е здравословно за нас, без все още да имаме някакви физически или здравословни проявления или каквито и да било, нали, емоционални, психични. Нали? И да речем, че се намираме някъде тук в спектъра. Приемайки сакурата, тя започва да ни издига още повече нагоре в това, че не е нужно всичко това доказване, всичко това насилване на себе си, да бъдем още. И просто започваме да отпускаме, започваме повече да присъстваме в настоящия момент. И в настоящия момент да живеем. Да живеем живота си, просто да ни има. И това е всичко, което е в някакъв смисъл нужно и това е напълно достатъчно. С няколко думи това е, което сакурата ми показа и продължава да ми показва за себе си. Аз лично продължавам да работя с нея ексклузивно и да откривам още и още пластове от това, което тя е и това, което ни носи. И наистина миговете, в които се докосвам истински до високата вибрация, са изумително преживяване. Наистина изключителни. И много бих се радвала да я споделя с вас. Ако ви се прииска и вие да се докоснете до нея, ако нещо в това, което ви казах, ви резонира, свържете се с мен. Знаете как да ме откриете и се радвам да споделим магията. Благодаря, че ме изслушахте и прекрасен ден!